кмета, по му Ако някой си мисли в този град, че ще зачеркне основни фундаментални исторически принципи, а именно Пирин отстоява, устоява и оцелява благодарение на децата, които растат тук от Благоевград и региона, това трябва ясно и категорично един път завинаги да го разберат. Разни навлеци, Плевен, Стара Загора, Меричлери, Доран Кулак. Въобще не искам и да си мисля по тия градове деца от Благоевград да ходят да играят. Това няма как да стане. Така че не, тук не е това. Е. Извинявай, емоционален съм.